Здравейте, пак с мен Стела и в днешното видео ще ви покажа едни много сладки и хубави кърпички. Знам, че съм в магазина, просто съм в магазина на мама. И съжалявам за което, че не снимам с Софите отново, но... Да. Просто мисля вече да споменя името на Стела, но пробвах, не става, нещо ми има на телефона и... Защото по принцип тя не е винаги тук и да. Така, айде да ви покажа кърпичките. Цялото това пакетче е 1 лев. Ето, гледайте сега кърпичките. Едно съм сложила едно пакетче. Него ще ви покажа и другите видове. Първия вид е този на това котенце, на деваса и на хамстерчето. Те са като портмоненце, така някак се отварят. И ето тук има пак картинка, друга картинка има ето тук. И са ароматизирани. Миришат много хубаво. Всички май миришат всички различни мирис. Така, следващия вид е на листо. Листо. Тук пак има листо. Вътре пак има листо. Те смиришат на храст, на нещо подобно, да. И другия вид са на кученца. Ето тези кученца. Тези. И отвътре котенца. И те смиришат, не знам на какво миришат. Да. И аз се държа в портмоне, ето това. Това пакетче държа. И като свършат, може да се ползвате като портмоненце. Аз така бих направила. И това пакетче кърпички, цялото пакетче е 1 лев, да. Малко странно ми звучи 1 лев, те готините кърпички. Да, и купувате от козметичен магазин, тук наблизко е. Ако се чуете, аз се живея в Добрич, до Дружбата има такива кърпички. Ако искате да си закупите. Да, и това беше от мен. Надявам се клипчето ви е харесало. Абонирайте се за канала ми. И харесайте видеото и пишете коментари, ако нещо не ви е харесало. И да, чао, чао, това беше от мен.